Родители, търсите място, където детето ви ще бъде разбрано, подкрепено и ще напредва уверено. Добре дошли в школа Цветна магия. Тук ние създадохме среда, в която ученето не е стрес, а път към увереност, знания и спокойствие. С люба децата откриват радостта от френският език, лесно с игра и увереност, както и с рисуване, развитие на въображение, талант и самочувствие. А с Поли децата получават стабилна учебна подкрепа по български език и литература, математика, човекът и природа, човекът и общество, подготовка за НВО, както и работа с деца с затруднения спокойно и стъпка по стъпка. Работим индивидуално в малки групи, с внимание към всяко дете, с търпение, ясни обяснения и реални резултати. А нашият призив към родителите: ако искате детето ви да разбира